Are frate, aj mi opravim motore, vrat. Motore, vrat. Evo, Да, брат. evo mu opraviš motora. Не съм механик. Otvorio. Pa šta tuka? Mecánica si ti va? Dove? A minha para sport. Dobre. Ma non ti è zabavna? Moderno, bate. Nema pukać kupił! Правиш, бе. Ефи. Bate, čač sam pro play v momenta. Какво? Аз съм pro play. Аре готово. Какво се случва тука, бе? Еми, roleplay. Никой не виж това роби, аз малко нищо не видях. Освен, че се стреляш в сервис. И гърмиш коле. Roleplay, това смисъл, като цяло имахме roleplay тука и roleplay беше. Western Strawberry. В ролплея, брат. Бъде ти какво си, бе? Част от roleplay просто. Кажи. И като ролплей да стреляш на синия знак. Ма верно, обаче ти му го убиеш, разбираш. Което е... Гумицата опичи и трябваше да му... Питах те, механик ли си ти казах да? Спана ли го това? Къде отида? Да нямаш право да носиш да стреляш те и брат на... Сейф зона, бе. Еми... Нямам бацата. Знаеш? Нужно ли е да спращаме на задача, че си разваляме кеф? Еми... Тук сме жената. В моя перспектива, че с roleplay това. Вот те, виж сега, питам се механик ли си и ти ми пукаш гумите и после ме убиваш. Продължи. Так, какво викаше? Питах се дали си механик, почваш да ми пукаш гумите, после аз почвам да пукам твоите, защото тук е синя зона и помисли нямаш право с оръдие. Еми, ревенч, бате, като ми пукаш гумите. Бате, ти ми пукаш първи гумите, брат, на какво си или... Не, ама как ще го докажеш, че аз съм бил пръв? Я го докажи. Моля, приключваме това, че не ми се занимава. Може. Окей, братле. Правя ти първо последно предупреждение. Плюс, че една така изява тежна задача. Хубаво. Айде, лека вечер. Рип плабаца. Буква Моля. Буква И, Б. Айде.